Георги! Айде бе, момченце, бе, аз колко пъти ще викам, бе, ще изтървеш автобуса баш за първия учебен ден. Как ми тъй срам, бе? Ей, значи не храни майко същият като баща си. Айде, ставай! Ей, колко пъти ще викам аз? Колко? О, стига де. Айде бе, Георги, бе, момченце, бе, ще изтървеш автобуса, тръгвай! Чакай, дай да ти подлея, да ти вари. С тези оценки нищо не се знае, трябва ти много вода. Айде, поживо, поздраво, айде, хващай си партаке, ще заминавай. Дръж, чакай. Ей, тук съм взела една китка за госпожата. Айде, дръж. Айде, Георги, тръгвай, кома гледаш. Добре, де, тръгвам. Айде, жив и здрав и много успехи. Айде, чао. Ох, най-накрая почнато и училище. Сега ще си поживея. Мамо, изтървах автобуса. Абе, Георги, бе! Извинявам се, че закъснях. Да, гоних автобус. Айде, Георги, маме, я се усмихни за камерата да пратя някой друга снимка на баба ти. Айде, усмихни се, бе! Значи, не ма карай да викам, момченце. Моето момче, да, моето. Това, дето е най-хубаво облечено. Да, на майка си се е метнало. Красиво, убо. Айде, Георги, вдигни ги тея крака малко, бе, момченце. Аз за какво съм стояла до 5 часа сутринта да те уча да танцуваш, бе? Като охлюв си. Я се усмихни, бе, моето момче. Я застави до госпожата да ви снимам, бе. Мале, че сте ми хубави. Много благодаря, госпожа Караманова. Айде, Георги, айде малко се усмихни, бе, момченце. Ми искам на гроза, Айде, не, твоята любима песен. Георги, айде, бе. Няма да ме караш да викам тук пред хората. Значи. Здрасти, Сашенце, как си, миличка? Добре, ти как си? Такова, бе. Георги нещо пак се разболя. Вчера го пращах при неговата лична лекарка. Болен бил, да? Болен. Прескрив макарон, само ми се прави. Елатка, бе, момченце. Нима карай да викам. Казвай на леле Саши какво ти има. Гърлото ме боли. Болита гърло. Стомаха, гърло. Измисля си. Дай ми нещо там за без пари да е. Няма се занимавам само с него. Всеки път ще идвам аз тук да давам излишни пари за лекарства. Пий кола. Стои ми на компютъра. Така ли, бе? Да? Айди, вземай. Заминавай отвънка да ме чакаш. Само се ядосвам с него, ма. Само се ядосвам. Колко пари ще ми искаш? 5 лева. 5 лева? Стига, ма, дай нещо по-ефтино. Георги! Снежа, ма влизай, че ще избяга топлото, ма влизай, бе. Айди, бе, значи... Георги, направи сега по едно кафе, да е, жената сигурно ожадняла. Айди, ма, Снеже, влизай, сядай, заминавай. Чакай, ма, Снеже, чакай. Вия, погледни какво става. Гледай за чудо и за приказ. Виж какво става. Чакай да ти показвам сега. Първо, най-важното. Елхата за чудо и за приказ, да не ти казвам цената, че много се оскъпи. То направо ти казвам, ама няма значение, купихме я, да. Гледай, то пък джавки, то пък играчки, то пък от хубаво по-хубаво, нали? Ко да ти разправям, вие украсихте ли у вас? Не сме. Още не сте. Георги, айде ко гледаш ми, момченце, вари давай по едно кафе, да жената ожадняла. Този дядо Коледа от Англия, ходихме тая година и се го купих оттам, видя го и викам, влюбих се, купувам го. Па за тея възглавнички да не ти разправям. Тези възглавнички са от Турция. От Турция ги купихме за около 500-600 лева, ма не да казваш на никой. Много хубави. На баба, муа! И какво да ти разправим друго, бе? Ще пиеш ли нещо? Искаш ли? Безалкохолно? Георги, дай едно безалкохолно, че леле ти Снежа ожадняла, бе. Значи, Снежа да не ти разправям. Никой не ми помогна. Никой не ми помага. Сама съм се оправила. Не ме гледай, Георги. За тебе се отнася. Никой не ми помага. Никой. Всички спът, лежат и да не ти казвам какво друго правят. Нела да ти дам, какво ще пиеш? Айди. Имам тук лимонадка, количка, какво ще пиеш? Вода. Типа вода. Степана вода. Да не си на диета. Ма имаш нужда, да. Айди, чакай, сега идвам. Георги,
Ставай веднага! Айде, готов ли си? Нали ти казах, че днеска заминаваме на море 4:00, да си готов да избегнем трафика, да си оправя багажа и всичко да е готово. Ей, значи, винаги последния момент чакаш. Винаги, след 5 минути да си слязал, няма да те чакаме. Ей, неразбрано дете, все последния момент чака, все. Ей, значи, че нямам място къде да ги слагам тея дини и пъпеши. Мамо, готов съм. Георги, готов ли си? Я, латко да ми дадеш раницата да сложа тея дини и пъпеши от твоята раница. Абе, мамо, за какво ги вземаш те дини пъпеши кисели краставички? За какво са ти? Как защо, бе? Ти знаеш ли колко струва едно парче дини и едно парче пъпеш на морето, бе? 10-15 лева. Аз парите да не ги рина с лопата, я! От вкъщи ще седем всичко, ще си нарежеме като излеземе на морето там и ще ни много убо. Кисели краставички съм взела, лютеничка съм взела, да, давай раницата, тук и не ми се отговаряй. Хайде на морето, скачай бебето. Как е на задната седалка, бе, Георги? Има ли място? Хайде на морето, скачай в бебето. Лято е време за... Добър ден, кажи, Атя. Елати на тази каса, виждате, че колешката има много хора. Не хапя, елати ще ви обслужа. Здравейте. За къде ще искате билет? За центъра. Чакайте да проверя дали има първоместя. Има едно място. Колко билета да давам? Един. 2,50. Ето. Ето ти билет. Какви са тези 50 лева? Не мога да ви разваля. Сега съм отворила гишето, аз пари такива не мога да развалям. Не. Сега ще искам от колежката да видя дали тя има... Съмняваме. Колежке, 50 лева да ми развалиш и мисли? Не. Нямаш. Един младеж тук за билет за 2,50 лева иска 50 лева да му разваля. Как така, ма? Сега какво да те правя? Трябва от моите личните да ти развалям. Имам само евро. Ето. И следващия път да си разваляте парите. Не сме банка. Добре, довиждане. Ученици, моля ви за малко тишина. Моля ви, не мога да си проведа урока. Ученици, моля ви за малко тишина. Никой не ме уважава тук. Никой. Ще отида при директора и ще се оплача от всички вас. Не ме замеряйте. Ученици, спрете се. За 30 години стаж аз такова нещо не съм виждала. Не мога повече. Хайде, ученици, по двама за ръка към класните стаи. Хайде, първият звънец удари. Чао, мамо. Чао. Георги, как си, моето момче? Хайде, честит първи учебен ден. Здравейте, госпожо Караманова. Честит първи учебен ден и на вас. Да си жив и здрав и да има много шестици тази година. Съмняваме, но надяваме се. Какво е това, което държиш? Имам подарък за вас. Подарък ли? Че какво да го правя той дърва, бе? Заповядайте. Благодаря ти, Георги. Нямаше нужда да ми подаряваш цвети. От мама. Майка ти много добре се изсетила за мен. Да, айде влизай, хващай се за Сашко и влизайте в класната стая. Добре, Хайде, Сашко, хайде. Дърво ще ми дава. Иванова, здравей. Какво е това? Абе, един от моите ученици дърво ми дава. Що ти Да. храстма? Цвети вика. Цвети. Айде, влизайте. Майко, айде да вечеря ми. Майко, айде, че манджата ще изтини. Коречи! Бе, викам, че манджата ще изтини. Айде, идвай да ядем. Ваня, нещо казали, ма. Абе, майко, айде да ядем. Ма добре, стига си викала, коса разкрякала като някой чапла тука. Чакам шиитите чуха, идвам. О! Какво има, песашенце? Защо плачкаш? Двойка ли имаш? Я дай да видя. Я.
Мън, все тая бе, ученик без двойка не може. Аз на времето колко двойки съм имала, ма спокойно бе, не се разстройвай бе. Ще я оправиш. Ще я оправиш. Ама, Анастасия, с какво си се облякла? Приличаш те клошар. Айде да ги събличаш тая дрипи и да не му излагаш по улиците като ходиш, а? Няма да се разберем така. Купих ти нова рокличка. Обличай я. Ужас. И тая чорапи да смениш, не си ходят на роклята. И сами да сложиш малко грим, че направо приличаш на чучело. И обувките са важни. Те правят тоалета. Да си сложиш нещо по-така прилежно.